Много родители задават въпроса колко дълго трябва да спи новороденото. Новороденото бебе през първите седмици от своя живот спи почти непрекъснато, буди се единствено и само за храна. С увеличаване на възрастта, разбира се, часовете за бодрстване постепенно се увеличават. Така че през първата седмица то спи средно от 14 до 20 часа дневно. А през първите 6 седмици обикновено то се буди за храна и през нощта.